а атомиум е триботехническа смес за регенериране и удължаване на живота на двигатели с вътрешно горене, скоростни кутии и други картови възли. По същество, атомиевата смес се състои от балансирана комбинация от натрушени минерали, които са диспергирани в носителя, минерално масло или специална течност, в зависимост от агрегата. Какво се случва в зоната на триене на металните части? Основата на компонента, получена по време на неговото леене, има правилната кристална решетка, която е способна активно да взаимодейства с околните вещества за сметка на свободните електрони. В повърхностния слой на метала, по време на механична обработка, тази структура се деформира и по време на работа. Повърхността на компонента се покрива с остатъци от горене, лакове и оксиди. Всичко това влияе върху взаимодействието на металната повърхност с въглеродните вериги на минералното масло и намалява ефективността на нейното действие на първия етап. Атомиевата смес действа като фин абразив и почиства металната повърхност от оксиди и лакове и балансира най-острите издатини и грапавости на триещата се повърхност. Сега настъпва вторият етап, при който атомиевата смес действа като катализатор на дифузионни процеси, като позволява на металните частици да се присъединят към повърхностния слой на компонента, като по този начин създаването на нова метална структура, която има най-пореста структура и се състои от същия метал като самия компонент. Тази нова структура е способна да запази голям брой въглеродни вериги от масло върху повърхностите на компонента, стесняването на пролуките между триещите се повърхности и поддържането на поплътен маслен слой води до редица подобрения при работа на агрегата. Увеличава се хидравличната плътност на цилиндро-буталната група. Намаляват се загубите от триене, което води до намален разход на гориво. Намалява се изтичането на газове към картера. Смазочното масло се окислява по-малко и се увеличава неговата издръжливост. Компресията се подновява, хидродинамичната зона на триене се разширява. Параметри като налягане, плътност на масления слой, температура влизат в състояние на енергиен баланс и новият слой спира да расте. Ако повърхността на частицата геомодификатор се износи, тя реактивира процеса за ребалансиране на цялата система. Слоестите силикатни кристали в сместа атомиум са естествени минерали и не реагират с химически активни добавки в стандартната опаковка, което позволява запазването на първоначалните свойства на маслото. Внимателно подбраният минерален лагер, многоетапната проверка и тестване на свойствата на материала и уникалната естествена комбинация от вещества правят атомиум ефективен и безопасен агент за регенерация и защита на автомобилни агрегати.